Над 20 сигнала за премръзнали хора през последното денонощие. Центровете за настаняване в София и Благоевград са пълни. А според синоптиците и утре ни очакват доста ниски температури. Готови ли са центровете за временно настаняване да посрещнат нуждаещите се? Вижте и другото важно днес накратко. Нарушения на противоепидемичните мерки и в София. Заведения работят, въпреки забраната, обясненията на глобените. Сега в търга на цигата, ако някой ме покане на рождение, ще го питам колко човека. Опозиционерът Алексей Навални се прибра в Русия. Ще бъде ли задържан в Москва? Историческо събитие за католическата църква в България. За първи път папа Франциск назначи помощен епископ с постоянно седалище в София. До кога пазарите у нас ще предлагат предимно китайски чесън, македонски ябълки? Защо вместо да изнасяме прословутите български домати, ние ги внасяме от съседни страни? Анализ в след новините. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в неделя, 17 януари. Аз съм Даниел Михайлов. След Пловдив, среднощна акция и в София за неспазване на противоепидемичните мерки. Полицаи и здравни инспектори влязоха в заведения, които грубо погазват забраната на здравните власти. Глобени са десетки нарушители. А управителят на ресторант в известен столичен хотел беше отведен от полицията заради неспазване на разпорежданията. Здравният министър каза, че са извършени множество проверки, но само в няколко заведения са открити нарушения. Защо се е наложило полицаи и здравни инспектори да влязат в ресторанта в София? Алеша Шаламанов проследи проверката в ресторанта на голям хотел в София. Ресторантите в хотелите могат да работят до 22 часа. На последния етаж в хотела зад мен обаче ресторантът с нощи останал отворен по-дълго. На различни места в София полицаи и здравни инспектори открили още 5 заведения, които работят въпреки забраната. Съставени са най-малко 30 акта на посетители. Има глобени и служители от заведенията. Как премина проверката в един от ресторантите нарушители, разказваме с оператора Ивайло Христов. Малко след 22 часа полиция влиза в панорамния ресторант на столичен хотел. Проверява ли сигнал? Ресторантът работи в разрез с заповедта на здравния министър. Служителите на хотела бяха изненадани от акцията. Дайте питайте то, дето знае, аз не знам нищо. Не знам за там. Не работя там. Полицаи изведоха управителя на ресторанта. Задържали го за неспазване на разпорежданията им. Първоначално се твърдеше, че в ресторанта имало около 60 души. Здравните инспектори обаче заварили около 30 посетители. Това не е въпрос на обсъждане дали са гости на хотела или не са. Въпросът е, че е нарушена заповед на министъра и след 10 часа ресторанта в хотела не може да работи. На посетителите са съставени актове. Глобата от 300 до 1000 лева. Съставен един акт на юридическо лице, на фирмата, която стъпанисва заведението, ресторанта и съставени са актове на персонала за неправилно носене на лични предпазни средства, маски. Малко след полунощ, част от посетителите на ресторанта си тръгнаха. Да, аз на вечера не съм бил, не знам за какво говорите. Явно има объркване, съжалявам. Правихме елементарна шведска тройка. Колко човека бяха горе? Доколкото разбираме, найде се веднага. Ресторантът се стопанисвал от наематели и хотелът не носил отговорност за действията им, заявиха неофициално от управата на хотела. Няма да се поколебаем, да запазим здравето и живота на всеки един българин, каквото и да ни коства като контролна дейност. Проверки ще има ежедневно, закани се здравният министър. Реакциите в Пловдив, след като в петък полицията провери 3 заведения заради незаконни партита. Изпълнителят Милко Калайджиев няма да обжалва акта за неспазване на дистанция, с който беше санкциониран заради присъствието си на скандалния рожден ден в популярен рибен ресторант. Той бил поканен като гост заедно с семейството си и пред БНТ заяви, че не очаквал партито да е толкова многолюдно.
На купона изпълнителят е изпял три песни по настояване на рожденника, но видеото с тях обиколи социалните мрежи. Ден след празника Милко Калайджиев съжалява за създалата си ситуация. Съжалявам, защото първо, че не съм очаквал, че има толкова хора. Второ, че дойде като полицай и като някой престъпник се наобиколиха цялото заведение и вътре влезна на 20 човека да охраняват. Какво става, не знам просто. И сега кажа, че хората се стояха по масите и продължиха да се пият и да се ядат. Даже 11 часа донесеха тортата и стая хепи бърдей на роденника, той се дух на срещите и всеки чакаше да бъде санкциониран. През ноември пак в Пловдив рожден ден на общински съветник коства на друго популярно заведение 4 акта. Разследването продължава и в момента, потвърди собственикът. На нас не струваше проверки от всичките инстанции, които могат да бъдат. Ние си понесахме вината. Предполагам, че колегите са по същия начин ще минат. Проверки от всички инстанции, глоби и недопускане на такива нарушения. Нормална е реакцията на полицията, но да разбираме собственика, че това е едно изключение. Не е работил с клиент. Решил да си празнува рождения ден, понесъл си е последствията. Популярният певец също си е извадил поука. Сега в кръга на сегата, ако някой покани на рождение, ще го питам колко човек е. Глобата, която трябва да плати Калайджиев, е между 300 и 1000 лева. За времето сега постепенно затопляне ни очаква през новата седмица, но и утре ще остане студено. Предупреждение за много ниски и минимални температури е в сила в по-голямата част от страната. Подробности в прогнозата за времето след новините. Студът, за съжаление, взе и жертва. Да, бездомник в Благоевград загина от премръзване. Само за последното денонощие на телефон 112 са подадени над 20 сигнала за премръзнали хора. Най-много те са в столицата 11. Центровете за настаняване в София и Благоевград са пълни. Още по темата от Гергана Гайдарова и Станислава Христова. Просто нямаше къде в момента да отседна и разбрах за този дом. Дойдох, приехаме и така, вече няколко месеца съм тук. Така започва историята на Русица Стоянова в кризисния център за настаняване на бездомни хора в София. Тя е имала работа и семейство, но за кратко време живота й се преобръща. Губи сина си, след това и работата. Какви хора срещнахте тук? Най-разнообразни хора, най-различни, всеки със собствената си съдба, всеки със собствените си проблеми и грижи и... Значи хората просто, щом са до тук дошли, имат причина. Но няма лоши хора. В центъра за настаняване на бездомни хора в захарна фабрика в момента са настанени 91 човека. Петима от тях са дошли тук в последните 24 часа след рязкото падане на температурите. Центърът вече е доста разпознаваем сред гражданите на столицата, които подават сигнали до телефон 112 у нас в Столична община. При един от сигналите за бедстващи бездомни хора в Благоевград се оказва, че човекът е починал от измръзване. В неадекватно състояние беше човека, не беше никакви признаци за живот. Видях пулса и зениците, никакви реакции други двигателни не беше. Установих смъртта и с полицаите се разбрахме и се прибрахме. А капацитетът на центъра за временно настаняване в града е малък. Има такъв център, да, който работи 24 часа. Център за временно настаняване на хора, които са крайно нуждаещи се в кризисни ситуации. Капацитетът на този център е с 10 места. Към настоящия момент и 10 места са заети. И в София, и в Благоевград центровете за настаняване на бездомни хора са пълни, но и от двете общини казват, че при нужда могат да се осигурят и допълнителни места. Актуалната политическа тема от последните дни. Според президента Румен Радев, партиите нямат основания за претенции към датата за изборите. Председателят на парламента Цвета Караянчева заяви, че ГЕРБ няма такива претенции. Двамата сблъскаха позиции задочно. Доколко удачна е датата и как се е справило правителството с управлението на пандемията. Сега повече от Милена Кирова.
Добър вечер. Според президента Румен Радев, изборите е трябвало да бъдат още септември миналата година, когато протестиращите поискаха оставката на правителството. За председателя на парламента Цвета Караянчева това би било безотговорно, особено във времена на криза и пандемия. Държавният глава е на мнение, че управляващите не предприемат действия по думите му за оздравяване на изборния процес, затова всеки един според президента трябва да бъде изключително бдителен за спазването на закона. Цвета Караянчева пък заяви, че консултациите при държавния глава са били абсолютно безсмислени, а за промени в изборния кодекс се говори през последните 10 години. Двамата присъстваха на историческо събитие за католическата църква у нас. Вижте още. Държавният глава беше категоричен. Предстоят редовни парламентарни избори и за това партиите нямат основания за претенции към датата. Първо искам да благодаря на българските католици за поканата да присъствам на днешната церемония, която е голямо признание за тяхната общност. И нека да се пожелаем 4 април да бъде велик ден не само за нашите събрати католици и арменци, но и велик ден за възкръсващата демократична България. Председателя на парламента Цвета Караянчева отговори. ГЕРБ като партия няма претенции за датата на изборите. Датата беше първо 28-ми, не знаю защо премина като че ли на инат на 4-ти, само и само за да се оправдае, да се оправдаят консултациите, които бяха абсолютно безмислени, защото темите, които се дебатираха там, които се изказваха, това са теми, които се говорят 10 години назад, откакто се коментира изборния кодекс. Датата не е удачна нито за католическата, нито за еврейската общност, нито за арменската. Според държавният глава, най-добрата дата за избори е била септември миналата година, след като през юли властта изчерпала търпението на хората и те масово поискали нейната оставка. Караянчева отвърна, че в тази тежка ситуация било безотговорно правителството да подаде оставка. И допълни, че хората искат и оставката на президента. Последните месеци отнеха живота на хиляди българи, защото правителството не подготви страната за втората вълна на пандемията. През тези месеци бяха източени милиарди от държавния бюджет. И можехме да предотвратим тези загуби, ако бяхме провели изборите на време. Затова сега въпросът е не толкова кога, а как ще проведем тези избори. Какво щеше да стане септември месец, ако правителството беше хвърлило оставка? Предстояха тежки месеци не само за България, за целия свят. Виждате как правителството успя да овладее ситуацията изключително адекватно, заедно с Национално оперативен щаб. Наложиха мерки, които в момента дават резултат. Крайна сметка, какво щеше да се получи без парламент, без правителство, едно служебно правителство, което за 3 месеца трябва да организира избори, за 3 месеца не могат да научат, както беше казал един колега, само портретите вътре в стаите. По повод датата на изборите, която съвпада с католическия Великден, от католическата църква казаха, че църквата и държавата действат на два различни плана. Църквата не се бърка в делата на държавата и държавата не се бърка в делата на църквата. Ние уважаваме решенията на компетентните органи и не е наша работа да ги коментираме. И допълниха, че всеки католик може да изрази своята лична позиция, но това не е позицията на католическата църква. Повече за историческото събитие на католическата църква в София ще ви покажем по-късно в емисията. И премиерът коментира определената от президента дата за изборите по време на посещението си в Раковски днес. Той призова католиците дори в деня на големия си празник да стигнат до урните. По време на обиколката си Борисов и здравният министър Костадин Ангелов обясниха и схемата, по която смятат да върнат децата в училище. След като разгледа възстановената с 600 000 лева държавно финансиране църква в Стряма край град Раковски, премиерът коментира насрочената дата за изборите на 4 април така. Дет се вика в политиката и ната на никого не е възможно. И това сега е на 4 април изборите, ще се вича в най-скорият по-уредската общност. Католиците имат велика. И тогава, предпочваме, се надяваме, че отидете и да гласувате, само да се веселите. По-късно премиерът разгледа новата сграда към основно училище Христо Ботев Раковски. Пред учителите той посочи, че се обмисля връщането в клас и на големите ученици. Благодарение на вас, маски, дисциплина, дистанция. Децата учат до 4-ти клас. Надявам се от 31-ви да пуснем и големите, ако така ни върват резултатите.
А здравният министър обясни кои от големите класове и кога ще се върнат в клас. Най-вероятно от 4 февруари ще разрешиме, ако тези числа продължават така и ако продължава да спада заболеваемостта под 120 на 100 хиляди, ще разрешиме 3 класа от 5-ти клас до 12-ти, може би 7-ми, които са най-важни, 12-ти и сигурно 8-ми или 5-ти, това ще го решиме. Утре имаме среща с министър Вълчев. При посещението си в индустриалната зона на Раковски, втората у нас, премиерът припомни с колко средства е подпомогнат бизнеса. 1,3 милиона близо сме дали от двете министерства, социалното и икономическото, за подкрепа на бизнеса. Само за тук е към 7 милиона за тази зона. Само по схемата 60/40 вече са изплатени 714 милиона лева и са запазени над 250 хиляди работни места. Най-известният критик на Путин, Алексей Навални, пристигна тази вечер в Русия след 5-месечно отсъствие от родината и беше задържан. Руските власти арестуваха Навални заради нарушаване на условната му присъда. Според екипа му, полицията е започнала да арестува негови поддръжници още преди пристигането му. Опозиционерът пристигна с авиокомпания, собственост на държавната Аерофлот. В самолет от Берлин заяви, че е щастлив и че не очаква да го задържат. А как се стигна до решението на Навални да се прибере в Русия? Но да дойда в Германия не беше мой избор. Това е прекрасна страна, но тук се оказах не по собствена воля. Озовах се тук, защото се опитаха да ме убият. Тези хора, които се обидиха, че не успяха да ме убият, и аз оцелях, сега заплашват да ме вкарат в затвора. Това е част от посланието на опозиционер Алексей Навални, с което той обяви, че се връща в Москва и прикани привържениците си да го чакат на летище Внуково. Властите заявиха, че подобно събиране не е разрешено и че ще има последствия за евентуалните участници в него. Срещу Навални в Русия се водят няколко дела, по думите му политически мотивирани. По едно от тях той има условна присъда. Руската федерална служба за изпълнение на наказанията съобщи, че ще задържи Навални при пристигането му, защото е нарушил условията на наказанието си и е обявен за издирване. Подадена е и молба с искане условната присъда на Навални да бъде заменена с ефективна. През последните месеци опозиционерът беше в Германия, където се възстановяваше след предполагаемото отравяне с новичок. Навални твърди, че е отровен по поръчка на Путин. Москва категорично отрича обвиненията, но няколко европейски лаборатории откриха наличие на следи от бойното отровно вещество в организма му. Сега Кремъл е пред дилема, пише Reuters. Арест на Навални би означавал протести, критики от страна на международната общност и превръщането му в политически мъченик. Ако обаче Москва не предприеме нищо, въпреки че многократно обяви, че ще действа, да се покаже слаба. Пътуващ към Бургас, товарен кораб на украинска компания потъна край бреговете на Турция в Черно море. Според турските власти, причина за корабокрушението е лошото време. На борда е имало 12 души екипаж, сред тях двама руснаци, останалите граждани на Украина. Шестима души са спасени, четирима са загинали. Турция изпрати фрегата, за да издирва бедстващите моряци. Двама са върху скали. Товарният кораб е отплавал на 2 януари от грузинското пристанище Поти към Бургас под флага на Република Папа. ФБР започна разследване дали участниците в штурма на Капитолия на 6 януари са получили средства от други страни. За това съобщава телевизия NBC. Специалисти разследват превод на биткоини на стоеност $500 000 на десни групировки в Съединените щати. Предполага се, че средствата са предоставени от граждани на Франция. Смята се, че по време на штурма в сградата на Конгреса са влезли не по-малко от 300 души. В момента в Капитолия може да се влезе само през няколко КПП-та. До 20 януари, когато е клетвата на новоизбрания президент Джо Байден, в града ще патрулират 25 000 военни от Националната гвардия. Австрия удължи третата карантина в страната. Три области в Италия отново са с опасно висок брой заболели. Там затягат мерките заради опасения от трета пандемична вълна. В Португалия регистрираха най-много новозаразени от началото на пандемията. Испания започна поставянето на вторите дози от ваксината срещу COVID-19. Вижте още. Физическа дистанция 2 метра, задължителни маски в транспорта, супермаркетите, аптеките, а работата от вкъщи при възможност става задължителна. Част от новите мерки, които започват да действат в Австрия.
Ще следим ситуацията, но целта ни е броят на заразените за седмица да стане 50 до 8 февруари. И тогава да започнем бавно отваряне, като започнем с търговските обекти, след това секторите, свързани с поддържането на тялото, както и музеите. Разбира се, учебните заведения са сред първите, които ще отворят врати. За нас това винаги е било много важно. Връщането в клас ще бъде най-рано на 8 февруари. Хотелите и ресторантите остават затворени. Решенията са трудни, накрият властите, но необходими. Данните от Италия също не са обнадеждаващи. Ломбардия, Сицилия и автономният регион Болцано са обявени за червени зони. Заведенията остават затворени, работят само магазините за стоки от първа необходимост. Пътуването извън областите е забранено. Едно нещо ни е позволено да правим в червените зони. Да тичаме. Това е единственото. По-голяма част от Италия е в средната оранжева зона и едва няколко региона остават с ниско разпространение на заразата. Испания започна поставянето на втората доза от ваксината на Pfizer-BioNTech. Началото на кампанията беше на 27 декември. Приоритетно се имунизират обитателите на домовете за възрастни хора и служителите им. Опасенията от трета вълна заради събиранията по коледно-новогодишните празници се засилват. Затруднения във вакцинационния план у нас. Причината – утре в страната ще пристигнат по-малко дози от ваксината на Pfizer. Вместо 35 000 ще получим около 19 000 дози, каза шефът на агенцията по лекарствата. В денят започва с Георги Любенов. Прогнозите са, че по-малката доставка сега ще бъде компенсирана в средата на февруари. За хората, които са получили първа доза, ние запазваме останалото количество, така че за тях ще има сега възможност да бъде поставена втората доза. До средата на годината, с количествата, които се очакват и ако всичко върви по план, близо 2,5 милиона от населението може да бъде вакцинирано, а до края на годината, само с първите 5 производителя, може да бъде покрито население от 6 милиона. Така че в рамките на годината се очаква да има достатъчно количество за всички желаещи. С около 20% по-малко са туристите в хижите тази зима в сравнение с миналата. Това показват данните на Българския туристически съюз. Когато ресторантите и заведенията са затворени, много хора прибягват до алтернативни варианти и избират планината, за да се разходят на свеж въздух или да починат за няколко дни. Какви са условията за туризъм в планините и какви мерки се спазват в хижите в условията на пандемия в Световния ден на снега, провери Владислава Миланова. По-малко са туристите в хижите в Паничите района тази година в сравнение с миналата. А заради мерките против разпространението на коронавируса, те могат да приемат туристи само на половината от капацитета си. От Българския туристически съюз са категорични, че навсякъде, където в хижите се предлага храна, това става при спазването на всички мерки, разпоредени от Здравното министерство. От Българския туристически съюз предупреждават всички тръгнали в планината предварително да се обаждат на хижите, за да се уверят, че те работят и могат да ги приемат предвид ситуацията. Хижа Малка юрта се намира в близост до ски пистата и лифта в Паничище. Мария я избрала, за да покара ски и да се наслади на чистия въздух в планината. Не се притеснява, че ще се зарази, защото всички мерки за безопасност се спазват. Аз прекарвам повечето си свободно време в планината, така че за мен това е най-естественият избор. Тук е много уютно и приятно. Домакините винаги са много любезни, винаги се спазват правилата с тези нови изисквания покрай извънредното положение, така че е спокойно от тази гледна точка. Повечето от хижите в момента са отворени. За работата им има разписани общи правила. Избягваме да работим с външни хора, само тези, които спят при нас. Преминаващите. Сюблимно е, че е хижа и всеки иска да дойде и да се стопли, да пине по един чай. Другите мерки, дезинфекция с препарати, които са постановени в наредбата. Съветът към всички туристи е винаги да се свързват с хижите, които искат да посетят, за да са сигурни, че няма да останат без подслон в планината. Има дни, примерно в уикендите, идват повече хора, но за съжаление връщаме ги. Това няма. Остават много недоволни, но такива са условията и така работим. Все повече са запитванията за нощувки в хижите от хора, които работят от вкъщи. Но имаме запитване дори от фирми. Искат да изпращат работници, които да работят, да ги сменяват на 7 дни. Нещо като тимбилдинг и онлайн. Общо взето това е IT сектора, който по-свободно работи от разстояние, нали? Но за сега не ги приемаме, защото нямаме възможност за такова нещо. А нямаме и интернет в случая. Заради по-топлото време тази зима снегът в планините е по-малко от обикновено, но въпреки това в хижите и по пистите има туристи.
За 15 години над 3000 деца и родители са намерили подкрепа и помощ в столичния комплекс за социални услуги за деца и семейства. Тази годишнина стана повод екипът ни да влезе в единствения център Майка и Бебе, който приютява бремени жени, останали сами без жилище и подкрепа, с риск да изоставят децата си. Много от тях, минали през тъмния път на насилие и отчаяние, са успели да стъпят на крака, да отгледат децата си. Репортаж на Мария Чернева. Тя трябва да е в 8-ми клас и съвсем не е време да става майка, но детето ще отвори нова, по-светла страница в нейния живот. Баща ми не го познавам, майка ми е в чужбина. Когато бях на 7 годинки, бях изнасилена. Отгледала братче и сестриче, казва, че е готова да отгледа своя бебе. Дори повече, казва, че бременността й не е случайна и детето е желано. Момиченце, момченце? Момче. Момче, мислиш ли за име? Денислав реших. С таткото се разбираме много чудесно. Mm-hmm. И ще си задържа детето. Попаднала сред останалите момичета в центъра, Галя е силно окуражена да завърши училище, след това иска да изкара курс за фризьорка. Загърбила объркания си и сложен живот, детето ще й даде нов смисъл. И празникът на комплекса за социални услуги е поредния повод да благодари на специалистите тук за подкрепата. Като започнем от едно от най-важните неща, за да са тук, подслон и защитена среда, то до материална подкрепа, психологическа, търсене на работа, на квартира, завършване на образование, работа с подкрепящата среда на клиентките, семейство, приятели. Останала без подкрепа и подслон, Маргарет намира тук нужната топлина и сила, за да продължи. Избягала от родния си град и социалния дом там, където вместо да й вдъхват кураж, я убеждавали да се откаже от детето. Виго, не можеш да се грижи за него. Каквото и да направиш, дори да дойдеш тука, тук ще си само 6 месеца. Ти няма да можеш да си останеш повече. По-добре не го прави. Пощрава да го оставиш? Да, да, аз тресазор дойдох тука. И здрава. При положение, че това е в правото ми. Аз искам да си го гледам. Нейният Леон вече е на 10 месеца и само да проходи ще тръгне на ясла. А Маргарет ще успее да завърши 11-ти клас по пътя към по-голямата й цел – интериорен дизайн. Даже в момента изкарвам курс по английски. Това, че имам дете, не значи, че... Да, 17 съм. Да, имам дете. Да, не му е сега времето. Знам, но това не означава, че трябва да си спра развитието и да си кажа, ето имам дете, аз не мога. За 9 години работа в комплекса, специалистите на Анимо са подкрепили 200 майки с техните деца, 30 са били непълнолетни. Историческо събитие за католическата църква в България. За първи път папа Франциск назначи помощен епископ с постоянно седалище в София. В присъствието на президента и председателя на парламента беше извършено и епископско ръкоположение в София след дълги десетилетия. Имате ли апостолически мандат? Имаме. Да се прочете. Така с прочитането на папската була за назначаването на отец Румен Станев за епископ започна тържествената церемония в католическата църква в София. В древния ритуал трима епископи възлагат ръцете си над новия владика, произнасяйки специална молитва. Искаш ли да проповядваш неуморно и верно Христовото Евангелие? Искам. Избран от Господа, показвай, че си избран сред народа и за народа. Епископът по-скоро е служител, отколкото разпоредник. Двама свещеници държат Евангелието над главата на избранника, защото неговата задача ще бъде да проповядва Божието Слово. Не забравяй, че си бил избран от цялото стадо. Не забравяй и тези, които са ти предали вярата. На новия епископ тържествено се връчват пръстен, Евангелие, митра и жезъл. Ще се превърнат ли покривните соларни инсталации в алтернатива на традиционните електроцентрали у нас? Кога България ще приложи евродирективата, улесняваща домакинствата да си инсталират фотоволтаици за собствени нужди? И ще изкупува ли държавата произвеждани от фамилните инсталации и ток? Отговорите потърси Николай Минков.
Над 200 са малките покривни фотоволтаични централи у нас с инсталирана мощност от 50 мегавата. 30 киловатова фотоволтаична централа. В момента разхода за нейното изграждане е около между 35-38 хиляди лева. Изплаща се в рамките между 4 и 5 години. Според енергийни анализатори, фотоволтаиците са алтернатива на въглишните електроцентрали, които трябва да затворим до 2300. Към 2300 година ние трябва да имаме над 40 мегавата мощности в индивидуални възобновяеми енергийни източници. Те са основно покривни или дворни фотоволтаични инсталации. Има една инертност в системните оператори към по-малките производители, които им създават проблеми в редица от тези заявления, получават негативни отговори. И за това Европейската комисия настоява за редица ясни правила в развитието на този бизнес. В момента, за да се изгради такава сградна соларна инсталация, желаещите трябва да преминат през почти непреодолими административни пречки. Желаещите да изградят покривна соларна централа трябва да получат разрешение от ЧЕС, ИВН или Енергопро, за да ги присъединят към мрежата. Това, което се изисква в момента, са изключително много разрешителни. В някои случаи на хората не им се позволява да върху покривите трябва да се изграждат допълнителни пристройки, което също отнема време. С помощта на новата евродиректива хората ще бъдат максимално улеснени. От момента на нейното проектиране до получаване на всички необходими документи за присъединяване, обичайният срок е около 6 месеца. Ние силно се надяваме, че тези 6 месеца ще бъдат съкратени. Парламентарната комисия по енергетика готви законови промени. Фотоволтаичните централи са задължени предвид закона за устройство на територията, като вид строеж, пета категория, да имат съгласуване с електроразпределителните дружества, предварителен окончателен договор. Ние се стремим да махнем тези неща, за да може да насърчим именно за изграждането за самостоятелно ползване. В закона за енергетиката е заложено отпадането на 5%-ната такса, която са задължени да плащат всички производители на соларна енергия. По този начин те вече стават банкируеми и т.е. вече има една добра възвръщаемост да могат инвеститорите да могат да направят една прогноза на изкупуването на електрическа енергия от тях. Очаква се парламента да приеме промените в закона до края на месеца. И за земеделие в края на новините България се договори да продължи преходната държавна помощ за тютюнопроизводителите и животновъдите до 2027 година. Вече са ясни и основните правила в новата обща селско-стопанска политика на Европа. Кои мерки в нея могат да съживят производството на български плодове и зеленчуци? Зоя Велинова търси отговорите след новините. Здравей, Зоя! Добър вечер. Причината да говорим за земеделие в тази вечер е, че в момента у нас текат дискусии по така наречения стратегически план за прилагане на тази политика. Защото Европа дава пари, но вече иска да знае как точно ще бъдат изразходвани. Имаме две преходни години, тази и следващата, през които да въведем по-справедливи плащания в земеделието, така че да върнем на пазара вкусните български плодове и зеленчуци. Защото е обидно да внасяме традиционни за нас зеленчуци, като домати и дори чесън. Важно е да разберем грешките до тук, които доведоха до отлив на работници и производители. Сега Брюксел ни дава голяма свобода да определим онези правила, които ще доведат до по-справедливо разпределение на евросредствата и пазарно ориентирано земеделие. Минутите на рубриката след новините едва ли ще са достатъчни да обясним всички причини за това, защо се налага да внасяме чесън от Китай или домати от Турция и Гърция. Но все пак, най-важното ще видите след минути. Със сигурност няма да са достатъчни и благодарим ти. След новините започва сега. Още теми от деня има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава неделна вечер от нас. Довиждане.